клип на геометри даже до лева. Ето, сега почваме първо ниво и да, ако минем първото ниво, чекайте, ако минем първото ниво, се абонирате и лайквайте. Ама аз чуя така да. И ако искате още такива проекти на избрат, абонирате се за моят канал JB Бурги, за AlexBG, за Марио, Alex 3BZ и за GX Trolls. И да, има и тук Алипи, ама он не иска си направи канал, от и аз не знам, от ти го мразел. Ей, чуткачи. Така хората. И да лайкне клипчето и да се абонирате с камбанка и всеки път пускам на премиерка и да. И то клипче е малко така без музика. Ако искате някаква друга музика, мога да слоем. И да не е така тихо. Вие пишете там коментарите, аз съм ги такова. Абе да, и пишете нещо. Сега че минете първото ниво. Даже и някои стотинки ще се пром да ги вземем. От че ни трябва за някои нива. Сега тази геометрия, да, шуайт, аз ще стегнем после и другата, ама другата няма да ги минавам тия на началните нива, къде те, че ги минам, няма ги минавам на другата. От няма смисъл. И че почваме там, откъде съм стигнал на другите нива, на по-новите и да. Охо, много съм добър. Не съм играл 3 месеца, ама съм много добър. Така, оп, не, тази последна стотинка няма да взимам. Много трудно. За първо ниво, трудничка. Оп. Така, първо ниво, easy peasy. Първото е за гейчета. Кой не мога го мине, да не казвам кой. Второ ниво. Black on track. И как се казва това? Ще минаме и всичките тук версии, да знаете. Защото това е, че стане като някаква мини поред. Много не знам на някои нива къде са стинките, ама че ги намериме. Ако не пак че ги минавам. Ама оф направо. Абе без така няма смисъл на видео. Тук съм много добър. И пишете коментарите дали искат още такива клипва на геометрия. Но че има да, ама да. Абе, напишете. И пишете дали ви кефат и дали ви кефат тия проекти. Но трябва да има и нови проекти. Няма смисъл само едни и същи да го ева. Няма как. Не! Ау! Чуткачим! Ау! Паднах. Така. Тия първите нива са лесни. Не знам до кое ниво са да играем да минавам. Ама вие пишете коментарите други епизод, сега като стигнем до това, че да изгледате клипо, знаете там такова. И да кажете например, сега ако стигнем до четвърто ниво, до кое да продължим после. Не, взема стотинката, бе. Така че. И да кажете там, например, сега съм стигнал до четвърто и ми казвате, например, сега до седмо. Ама по-лепа, че стават по-трудни и клиповете малко, да. Малко, че почнем квичим и да фукнем телефона. Не през джамо мога го фукнем и ще обера лайката. Сега не трябва да пропуснем стинката. Къде? Или аз се пропуснах. Или не. Или да. Не. Тук. Не е тук. Е. Така. Не знам дали записвам. Май записвам всичко. Да, точно. Почно. Абе, записвам, нали? Добре, записвам. Така. И хора, след този клип, като го изгледате, или съм пуснал вече клипо, що ме пусната премиера, значи съм почнал стрим в TikTok-ито, да знаете. Ама аз моят TikTok канал и там може да се абонирате с камбанка или ако има някаква така и да се абонирате. И там правим някакви кратки видеа, кога почваме стримчето TikTok и да. Може там да гледате на Minecraft, на Brawl Stars, на Subway, на Standoff, може някой ден на геометритаж. Мога да тренираме само, ама на видеа, че има геометрияш повече. Абе да си знаете. Второ ниво, easy peasy. Тук 2 звезди. Можех и третата, видех къде беше. Мале, много са добър човек. На първи процент паднах. Майджду. Оп.
Тия хора тук могат гледат от мене как да взимате някои стинки, ако не знаете. От тези стинки ще потрябва там за 10-то ниво. За първоначално. После... Не. Ей, тук май имаше стотинка. Не имаше тук стинка. Така, тук имаш. Тук отгоре. Моя съм играл 3 месеца, ама знам, че има стинка. Да, ети. Оп, много съм добър. И пишете коментарите колко съм добър от 1 до 10 хорица. Вена, кажи здрасти, бе. Кажи здрасти, бе. Здрасти, хора! Така. Не, тук имаше стотинка, човек. И хора, пишете коментарите там, дали взимам всички стотинки на клипове, ако нещо. Сега съм минал нивото и не съм взимал стотинката, пак да се върнем да вземем. И тук имаше. Нормално, аз от 3 месеца не мога ти помним къде са всички стотинки. Верно, ама ли си на играта, правим клип. И да, хорица. Пишете дали съм добър от 1 до 10, пишете колко. За сега, знам, много Не. Отца се почва. Мале. Много зелен този екран. Тук ще почвам клиповете. Така, мислим тъпте до 4-то ниво. Аз сега чуем до колко време ми е клипчето. Аз не гледам, много са дълги. Отнема смисъл много. Ако кажете, мога ги направя по 5 часа. Не по 5 дема. Да, мога ги направя по-дълги. Не съм играл 3 месеца, нека до 3 месеца. Ама горе-доле съм добър. Мога да драснете по коментарче, да знаете. Аз докато видим тук някои стотинки, аз вече съм минал по-напред и малко... Отца се почва и хора, казвам се, отца се почва. Да, сигурно по-напред е, сигурно няма да от телефона чу космос, като го фукнем. Право, че си оберала. Направо така че. И ако искате да правите с мене клип, мога пишете TikTok канал, ама трябва да имате втори телефон и няма как. Не мога да се занимавам по 100 часа, да знаете. И мога да снимаме клип. И трябва да сте сериозни оти, че ви отръп, да знаете. Трябва да си сменим и скинчето на първо ниво. Там дава някакво скинче. Това малко изпарадено някакво. Шип, доп. Тук направо музика, мога да се направим от този ниво. Аз съм спрял музиката, мога да е копирайт. Абе не знам. Вие пишете в коментари дали е копирайт или не. Че и аз не знам. Мога да е. Сега взимам стинката. Така. Много съм добър. Семахия! Айде! Така, много добре. Много сме добри. Сега другата за рисковам ли да взимам? Малко... Абе, няма да про. What? Минавам това ниво и спирам. Не мога. Колко време съм? 9 минути съм на третото ниво. Маля, къв слабак съм. Хора, взимаме тези 200 китата и... Мислим, че за този клип 3 нива, горе-доле, става, меха, ма. Са представите ти стоинката да вземе и падне. Мале, направо спирам клипо. Направо чуткачим. Така. Мале, колко силни от той, бе. Хора, не забравяйте, от там нивата стават по-трудни. Тук добре, много лесни такива гейски за момичета. Последен път.
Ама после, като станат по-трудни, аз тия едва ги минавам, от не съм играл от 100 години. И да, и пишете коментарите, ливики в проектите и не забравяйте с камбанка и да лайкнете видеото и да го споделите с приятелчета и да го лайкнете всички целти, че ви отрепа. Ще му пише 52 показания, да има 52 лайка. Е, това искам. Да знаете. И пишете коментари дали ви кефат тъмнейлите. Че аз сам си ги правим. Почти да. Да, хора, надявам се клипчето, надявам се какво да ви е разсало и това малко, другия път, че го минаме, това нещо малко се устрава. Значи първо с 2 звезди, второ с 2, това също, че минеме с 2, тук не знам, тук малко, тук е трудно малко, тук е малко трудно, тук е много трудно, тук и тук е трудно, тук това съм го минавал, не е много трудно, това не знам как ще минаваме, това също съм го минавал, това също съм го, за това ви говорим, къде трябва да се събират звездички, стотинки, без стотинки, звездички, вие как си искате викате там, и такова за него трябва 10, но е много трудно, това е много трудно, и това никога няма да го минеме, и натам продължава и още и да. Надявам се клипо да ви е разсало. Ако искате още такива клипове, знаете какво да правите. Лайк, subscribe и че се видим в следващия клип. АРС и делатенце.